Нека да видим новата колекция от дамски чехли, произведени в Италия, естествена кожа, линия Hermes. Познати така на всички. Мале е страхотен цвят в жълто, наситено жълто, естествена кожа, с тънка, удобна каучукова подметка, с мека стелка, с мемори пяна. Брутален цвят, който ще е супер хит и актуален за този сезон. Нека да видим следващия цвят. Следващия цвят бежево, светло бежево, стелката е светло бежева, изчистена линия. Честно казано, да ви кажа, не очаквах да са толкова добро качество и да изглеждат толкова хубави и скъпи. Следващия цвят, който ще видим е, да, нормално е, черно. Кой не харесва черно? Страхотен модел. Вижте само детайлите, вижте изработката. Без забележки. Следващия цвят. Бяло. С бяла стелчица. Made in Italy. Естествена кожа. Made in Italy. Повече не знам какво. Единственото, с което можем да зарадваме всички наши клиенти, е цената. Мале е брутален е този цвят. Вижте. А цената, на която ще ги пуснем и ще ги качим в сайта и в нашите партньори в магазина ни в Студентски град, цената ще е без конкуренция на пазара. Вижте, в кафяво, брутално. И последният, но не на последно място, цвят, който така си знаеш. Най-красивото остана за накрая. Вижте. Забележете изработката, детайлите. Брутално. И цената, на която ще бъдат при нас, 25 евро, Made in Italy, естествена кожа, линия Hermes.